съм бяла, и съм свята, и съм толкова добра, и съм ангел на земята, и съм нечия съдба, и съм светла като празник, и съм къпана в роса, и съм топла като пламък, и съм бялото следа. И съм нечие смирение, и съм земен благослов, и съм зов, и съм спасение, и съм смир.